Здравейте, скъпи почитатели, родители, състезатели на Славия. В навечерието на коледните празници днес сме се събрали за едно много специално интервю с един бивш кадър на нашата школа, Ивана Николова, която днес отделя малко време, за да ни поговори за професионалния живот в баскетбола и да се върне малко назад към първите стъпки в спорта, включително в Славия. Ивана, благодаря ти много, че прие поканата днес. Първо, как си? В почивен режим ли си вече? Аз разбрах, че си за малко тук в България, така че можеш да го наречеш реална почивка. Ами, да кажем, за 5 дни само почивка, но все още оставаме в режим на сезона, така че... Това ти е първият професионален клуб, доколкото знам, тази година. Как е за теб адаптацията? Съвсем различен ритъм най-вероятно. Разкажи ми малко за професионалния живот вече в Чехия. Да, ами разликата е голяма наистина между колежа и професионалния баскетбол. Сигурно ми трябваше време да свикна с просто сработването на отбора и така нататък, но с времето всичко почва да се получава все по-добре. Живота в Чехия, така знаем, че все пак си била 4 години в Америка, не е много за теб да си в друга държава, но все пак с кои аспекти ти беше малко по-трудно? Учиш ли чешки вече? Какво е положението в това отношение? Ами, налага ми се понякога да разбирам чешки, на тренировки повечето пъти е на чешки, всъщност, което е интересно. Много от хората не говорят английски. Това е интересно, но по-близко до европейския начин на живот, което на мен ми харесва. От гледна точка на просто хората са по-спокойни, не са толкова забързани, стресирани. Както се вика, може да седнеш да си пиеш кафе с някого, да си поговориш, по-различно е. Това за по-спокоен живот го сравняваш с Америка, предполагам. Да. Разкажи малко и за тогава, 4 години си била в тази страна, за прословутия американски живот. Как ти се отрази? Какво беше усещането там? Ами, беше интересно преживяване, със сигурност. Научих много неща. Беше много различно от каквото съм очаквала и всичко, където преди съм някога виждала в България. Със сигурност страхотно и препоръчвам на всеки, който се интересува и би искал да отиде да опита. Със сигурност изключително много опит. Научих се да се справям с много неща сама. Колкото идея бях сама там. Нямаше на кого да се обадя, да ми помогне или съвсем различен свят, с всичко съвсем различно. Така че... Би ли живяла там някой отново? В смисъл, би ли отишъл отново да играеш, ако имаш такава възможност? Ами, аз много обичам България и в американския начин на живота е много забързан. Не бих живяла за постоянно там, бих се върнала, има страхотни екстри там, да се възползвам, но не бих живяла там за постоянно. Кои са ти най-интересните спомени от тези години? Някакъв спомен, който ти се отличил така в съзнанието, дали с баскетбола или нещо друго, няма значение? Ами, аз играх в няколко различни отбора, обиколили сме, имали сме турнири в Лас Вегас, ходили сме до Ню Йорк, до какви ли не места в цяла Америка, Флорида, Калифорния. Така че изключително много спомени. Най-готиното може би в Junior College. Много ми харесваше там отбора. Беше страхотен грайнд, така да се каже. Типично по-американски. Да. Така те върна назад, ти си започнала от Славия, т.е. не си започнала от Славия, но така първите ти стъпки преди да отидеш в Америка са били тук. Какво беше усещането вече да се прехвърлиш от родния ти град Самоков в София и кога може би усети, че баскетбол ще е нещо повече, отколкото просто хоби така в тинейджерските години? Ами, може би точно тогава, когато започнах да играя в Славия. Това време аз все още учих в гимназията в Самоков и съответно пътувах почти всеки ден с автобус около 2 часа в посока, за да дойда на тренировка до стадион Славия. Тогава почна да ми взима голяма част от
деня и нали, вече се промениха нещата, беше по-сериозно. Да. Така, в този момент, кое те е поддържал, тъй като този начин на живот е доста тежък. Сега за един гимназист, нали, да трябва всеки ден общо взето да пътува напред-назад си, да тренира и да учи. Има ли си моменти, в които си искал да се откажеш? Не мисля, че съм имала такива моменти. Поддържаме отбора, винаги ние имахме страхотен отбор и колектив. Треньорката Силвия Пева, тя все още е в школата на Славия. Просто с удоволствие идвах на тренировки, с удоволствие просто беше страхотно, наистина. Силвия е един много колоритен треньор, един страхотен човек също така. Разкажи малко какво е да си част от нейните отбори, какво е вече да влизаш и в първите стъпки така преди женския баскетбол. Аз съм играла за нея 2 години, включително и едно цяло лято за Европейско първенство с националния отбор. Може би едни от най-любимите ми години, една от най-любимите ми треньорки. Много съм и благодарна за просто доверието, което тя ми е дала, когато играх в Славия. Страхотно е да бъдеш част от нейния отбор. Тя е просто много готин човек. Мисля, че хората от Славия я познават. Не е нужно да казвам, но... Така, няма как да не те запитам и за първата повиквателна за националния отбор. Така, какво е усещането и как усещаш така атмосферата в настоящия национален отбор? Каква е амбицията в отбора? Както всички видяхме преди няколко месеца или месец, не знам, амбициите са големи, целите са поставени, атмосферата е изключително приятна и позитивна, всички са много мотивирани. Разбира се, всичко става стъпка по стъпка, не очакваме нещо невероятно да се случи, но всички правилните стъпки се приемат от правилните хора и според мен има страхотни шансове за нещо много хубаво да се случи. Така че. Ти спомена така, че си родолюбка, така да се каже, обичаш страната и може би нали, в бъдеще би искала да играеш тук, но знаем, че в България има много проблеми така в баскетбол, особено в женско направление. В кои посоки така, от това, което ти си виждала вече по света, смяташ, че трябва да се наблегне на първо време? Дълга тема, ясно, нали? Да, дълга тема. Не съм експерт със сигурност. Разликите, които виждам сега с отбора в Чехия, че ние там имаме изключително много спонсори и като цяло културата по някакъв начин е... Всички се интересуват от отбора, хората по улицата спират и ни питат някакви неща, кога имаме матч, например. Имаме супер много бизнеси, които са инвестирали и съответно те се интересуват наистина, появяват се на мачовете, дори не само парични инвестиции, те просто си дават времето за спорта и мисля, че това е изключително важно и нещо, което хората трябва да започнат да инвестират това в тяхното бъдеще, техните деца и здравето на бъдещата ни държава, така че... И тъй като засегна темата с децата, няма как да не те запитам, ние имаме много прекрасни момичета в школата, които гледат интервюто, ще гледат интервюто по-скоро и ще си помислят, аз искам да бъда професионална баскетболистка един ден. Какво би ги посъветвала, какви са трудностите, но защо и си заслужава в крайна сметка? Би ги посъветвала да не се отказват пред нищо. Всичко е възможно, стига да вярваш, че е възможно и да продължаваш да работиш здраво. Не се изисква нещо невероятно като качества или просто трябва да имаш много постоянство и да не се отказваш. Ивана, много ти благодаря, че беше наш събеседник. Желая ти весели празници и да продължаваш така да твориш на паркета и да защитаваш българското знаме. И разбира се, да се видим отново за още по-хубави поводи. Благодаря и аз.